Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте в нашата рубрика за изкуство и култура. Днес ще говорим за премиерата на един нов филм. Тук при нас е един от неговите автори, Георги Лунгов, внук. И филма разказва за село Драгоево. Ние сме говорили по темата. Така, вие имате едно дело, което от години ви кара да работите по темата. Това е наследството на вашия дядо, Георги Лунгов. Става въпрос за няколко книги, които вече излязоха. Кой поред е този филм? Това е нов филм, трети поред, който правя съвместно с едно момче от Преслав и екипа му. Това е Владимир Юрданов, който е мой приятел и съмишленик. Винаги има нужда от съмишленици. Абсолютно. Така че ние се допаднахме с него главно заради родолюбивата цел на всичко, което правим и каузата. Каузата като цяло е свързана с опазване на ценностите и на паметта на село Драгоево. Така че този филм е самостоятелен проект на наш и едно продължение на предните два филма, които направихме за Драгоево. Основната цел на филма, както съм казал и в предни участия, е главно опазване на паметта и историята на Драгоево, защото живеем в едни много такива динамични времена с много силни катаклизми. И да ви кажа, по мои наблюдения, днеска хората много трудно успяват да мислят за родовата си памет. А тя много често се губи и е поставена на едно сериозно изпитание. И главната цел на всичко, което правим с издаването на книги, с издаването на филми е точно така да оставим един силен спомен в годините за напреде и оцеляване главно на родовата памет в Драгоево. Аз съм далеко от идеята, че все пак тези филми са някакво краезнание, защото смея да твърдя, че тази дигитализация, която правим на родовата памет с филмите, представлява един нов прочит на историята на Драгоево, защото тук има много свидетели съвременни на много минали събития, което прави по много по-интересен начин пресъздаването на миналото и в съвремето. С какво е по-различен този филм от предишните два? Най-актуалното, което засяга филма, са две големи теми, за които досега не е говорено. Това е голямото минало на футболен клуб Септември Драгоево. Като участието в този филм, главно за историите на Септември Драгоево футболния клуб, разказва господин Иван Иванов, който е родом от Драгоево, но живее във Варна, и кмета Вичко Иванов. Наистина Драгоево на времето е бил голям домакин на футболни срещи, голям победител в региона тук, говорим в миналото. Но днеска, ако ни бяха техните разкази, нямаше нищо да... Как е създаден този клуб? Кажете ни някои интересни подробности. Създаден е точно от спортни ентусиасти като цяло, от силни младежки активисти. Като цяло този спорт, главно футболната... Кога се е случило това? Това се е случило в годините на социализма. Тогава младежите са били много така ентусиазирани и те не са се развивали главно по едно спортно направление, нали, само футбол. Там има много други спортове. Волейбол, баскетбол. Идвали са даже в Волов да играят тук, в младежките групи на Волов, така че има усилен кадрови състав в този отбор, но след промените вече трудно става оцеляването на футболния клуб в Драгоево. Другата съществена тема, която засягаме главно в Драгоево, това е дарителството. Като най-ярък пример за дарителството в Драгоево, това са Яна и Мичо Белеви. Това са двама семейна двойка, мъж и жена, която в началото на 20 век заминават в Щатите, но тъй като те нямат възможност да имат деца, натрупват едно голямо състояние, като баба Яна в знак на признателност към драгоевчани прави много солидно завещание от 175 000 щатски долара. С тази крупна сума е построен здравния дом в Драгоево през годините на социализма, който продължава да функционира и днес. Това дарение е преди 1944 година? Не, след 1944-та. Говорим някъде за около 1000
1985 година. Интересното тук е, че след като е построен здравния дом, завещанието, с което е направено дарението, изчезва. Той е много търсен от местни културни дейци в Държавен архив, в Окръжен архив и така нататък, но това завещание не се среща никъде, за да се определи точната сума, с която е даден. И тогава, тук преди 2-3 години ме срещна един познат покрай издаването на книгите и той така ми показа в оригинал завещанието, като за първи път аз днес го показвам и във филма. И другото, което той филма е посветен в памет на Димитър и Яна Белеви. Те построяват и часовниковата кула, не само здравния дом в Драгоево, и часовниковата кула. Така че това са много големи средства за онова време. Изобщо... Ти изобщо си големи средства. Абсолютно, да. Самата възможност да построиш такава сграда и часовникова кула, това са сериозни инвестиции. Абсолютно. Казано съвременно. Сега, всъщност, това е една поредица, да кажем за нашите зрители. Как започнахте да се занимавате с този въпрос? Разбира се, тя родовата памет е нещо много важно. Аз ще ви кажа това, че аз контактувам с доста хора и виждам така едно наблюдение и една болка в хората, които живеят в чужбина. Че те са се трайно установили там, но носят така един много тежък кръст, че искат да се върнат тук в България, но те нямат тия възможности, които държавата не им осигурява тия възможности, които те ги имат там в чужбина. Материално осигурени. Но като дух и като присъствие те искат да бъдат в България. Виждам как обезлюдяват селата, виждам как обезлюдява цялата държава и аз така съм имал доста възможност да пътувам по България и виждам каква е частта на цели села, че там доживяват по 3, по 4 души. Драгоево голямо село, то на този етап няма тази участ, но все пак виждам, че как много родове от Драгоево започнаха да изчезват и да се затварят цели къщи и така нататък. В смисъл, че това, което аз започнах да усещам, е, че трябва да започна по нещо да правя, за да събирам спомените на това голямо село, защото то, когато нещо го има като присъствие дух в хората, то трябва да се материализира като някакви източници. И постепенно започнах да издавам първо архива на дядо ми, но след това започнах и да правя филми по разказите на хората от Драгоево, защото разликата между написаната книга и това, което се предоставя вече дигитализацията, е много огромна. В смисъл, че един филм може да се приеме по-вече емоционално, по-вече достоверно и живо. Основната причина да започна да се занимава изобщо като кауза с всичко е точно това, че аз се повтарям да бъде запазен под някаква форма за напред живата памет на Драгоево, защото аз в предните 2 филма, във всеки един от филмите имам по една силна личност от старите поколения, които починаха и трябва да ви кажа, че наистина то там се вижда какъв е самото присъствие на обикновените хора то те не са само личности, но и явления, както се казва. Така, нали, с диалекта, с емоцията се пресъздава духа в Драгоево като цяло и по непринуден начин се получиха много така силни разкази на момента, когато ги заснимахме с камерите. А сега да видим един малък фрагмент от филма и след това ще продължим нашия разговор. Когато сме върху колелата и когато летим към далечни страни и други планети, се ни навестява спомена за родния край. За хората, реките, долините и планините, сред които сме расли. Или пък сълзащите на влъжни очите ни от мъка
и тъга. От умиление към слънчевият свят на детството. Това наистина, което е направил вашия дядо, той е събрал безценни неща. Защото ако те не се събират под някаква форма в книга, не се запишат, те ще изчезнат. Това е съдбата на народното творчество, на мита. Той остава да съществува под някаква форма, но се губи. Същността му се губи. Коя беше така първата история, която вас ви развълнува и ви накара да се занимавате с това? Разбира се, тя е записана от дядо ви. Ами, дядо ми има една много трагична съдба, че той е театрален деец в Драгоево и в театралното дело. В смисъл, той е част от творческия колектив. Но в последните 2 години от живота му стават едни превратности в професионалния му път и той е отлъчен от читалището в Драгоево. Той тази година, 23-та година, прави 25 години от смъртта си. И в една от книгите си, която е първата, която издадох, която се казва "Когато завесата се вдигне", първата книга на дядо ми, там той много открито дава оценка на този повратен момент, в който той трябва да... Той е изхвърлен от културния живот в Драгоево. По каква причина? Ами заради кадрови промени там. Така че, това са много техни истории. Говорим за 94-95 година. Буквално е изгонен от читалището в Драгоево. Но това са много стари моменти. Той много трудно го преживява. И той като цяло не може да преживее болката. Пише го на няколко места в няколко от книгите. И аз така в годините си давам обяснение, че той по тая причина получи инфаркт, поради която причина, защото не можа да преживее. Той 40 години има там активен творчески живот в Драгоево. Това е живота. Да. Но в един момент се събират хора, които решават да го отлъчат буквално от културния живот в Драгоево. Той се чувства изолиран, изгнанник и в един момент той вече няма как да го преживее и идва злочестата му смърт. Виждам силния емоционален момент, който той влага не само към това, което той дал като лично участие в културния живот в Драгоево, но изобщо и творческия потенциал, с който той е описал много от прототипите, които присъства в неговите книги "Обществен живот в Драгоево". Така че аз като прочетох и издадох първата му книга, си казах, че аз така не мога така да оставя това, което дядо ми е написал в големите архиви. Тези страници, те трябва да оживеят под формата на книги. В смисъл, че Георги Лунгов дядо трябва по някакъв начин, дори и след смъртта си, да продължи да живее, защото хората го познаха само като театрален деец на сцената в Драгоево и в Преслав.
И когато започнах да издавам следващите му книги, те са вече и художествени романи и есета, много от хората, които го познаха след смъртта му, започнаха след прочета на книгите му да виждат един много по-различен човек, който е много по-открит, с много по-нежна душа. Това беше мисълта, която ме засегна много, защото аз нямаше как да преживея неговия труден момент и тежък момент, когато, нали, той вече е буквално отхвърлен от обществения живот и театрален живот в Драгоево и със смъртта му всичко да приключи. Трудно ми е било, не ми е било лесно, но виждам, че това, което той оставил като наследство и което аз успях да издам, има много голяма стойност и смисъл да го издам в годините. Така че това е повратният момент, който ме грабна. 2-3 изречения от първата книга, те са много тежки изречения, сега да ги цитирам, са така, доста емоционални. Да. Де-факто, кога са писани тези неща, тези книги негови изследвания, кога са правени? Те са по-скоро наблюдения, писани като записки. Някои вече в годините са обработени като художествена форма. Писани са главно след 65-та година до 95-та година. Нали, неговият творчески период е като цяло на дядо ми мога да кажа, малко разпокъсан, защото той започва да пише, спира, занимава се с други неща. Той има много дейности. Разбира се, в човешкия живот има различни моменти. Но като цяло, неговият творчески път, той е така на етапи. Бил е кореспондент на вестник Преславска трибуна и на вестник Шуменска заря. Но сериозният му творчески път започва след около 1990 година. Той е след промените. Като цяло. То тогава е било възможно да се... Да, повече свобода се дава. Сега, всъщност, има ли някаква последователност в тези три филма? Свързан ли е първия с втория, втория с третия? Каква е общата идея? Общата идея на филмите, това е опазването на народовата памет, както го казах. Но всеки за себе си е самостоятелен проект. Първият филм, само с две думи ще кажа, това е по една радиолегенда на дядо ми, която била излъчена в местния радиовъзел. Това е легендата за Лалко Хайдучин, който е закрилник на драгоевчани и хората, които са живели в нашия край. Следващия филм, който е Драгоево, легенда за родолюбието, разказва основно историята на църквата в Драгоево и историята на войните. Тази история на църквата е много интересна. Да. Добре е да я разкажем и нея отново. В миналото, преди освобождението, тук в Шуменска област, управляващ е бил Дануш бей. През 1870 година се дава църковна независимост на българите в Османската империя. Фермана иззъм. Точно така. Да. Право на църковно самоопределение. В Драгоево до тогава действа една малка църква, която се казвала Света Тройца. Но драгоевчани след този ферман, който се издава, решават да построят нова църква. Идва да иска тук разрешение от местния управител Дануш бей, но неговата повеля е да се построи пак ниска църква, вкопана в земята и така нататък. Но хората от Драгоево тогава са били малко вероглави, не искат да приемат повелите на турския управител. Те са разбрали, че има възможност да се направят истински храм. Голям храм. Абсолютно, те са много силно православни и започват на сама глава да строят съвременната църква, сегашната църква, която е в Драгоево, без да се спазват повелите на Дануш бей. В същото време, когато започват да строят църквата, голяма и масивна сграда, тогава пък от Драгоево става една кражба на мома. Това е Добрана, която по предания е била отвлечена точно по поръка на Дануш бей.
И когато става тая кражба на момичето Добрана от Драгоево, те започват да я търсят родителите им, но реално никой не я намира. Никой не знае, че тя е отвлечена от хора на Дануш Бей, че е докарана тук в харема на Дануш Бей в Шумен. В един ден Дануш Бей решава да отиде до Драгоево, да се разкара и да види как върви строежа на църквата. И когато вижда, че тя е почти завършена сграда, голяма, масивна, че не са спазани неговите препоръки да се построи ниска сграда, той издава заповед буквално да се разруши църквата. Има легенда, че Добрана, когато е научила за неговата заповед, тя така е успяла да пречупи волята и да го отклони с идеята църквата да се запази в този вид, който са я построили в Драгоево. Другата повеля е, че между Драгоевчани има така много будни, активни хора, които по дипломатичен път успяват пак да склонят Дануш Бей да отмени заповедта си за събарянето на църквата в Драгоево. Интересен е момента, по който се дава името на църквата в Драгоево. Палят се 3 свещи. Това е стар обичай, това навсекъде се именуват на 3 свети. Но хубаво е да си каже как е ставало. И свеща на Света Петка горяла най-бързо и оттам вече се именува Света Петка църквата в Драгоево. Тя и до днес седи в напомня за непокорната воля на драгоевчани. Този ритуал се така практикува по 2 начина. Единия, коя свещ горе най-бързо, другия, коя свещ ще остане накрая. Да. Това е много така интересно. Имате ли отзив? Какво ви казват така, всички хора, свързани с темата, така произхождащите от селото? Ще ви кажа моите впечатления, че след филма, след книгите винаги хората са взимали участие. Имало е много вълнения, но тук специално след филмите, които сме ги правили, публиката мълчи. Аз го обяснявам по простата причина, че виждал съм и разплакани хора. Те в този момент, първите минути след като приключи всяка една премиера на филма, явно, че може би, така си го обяснявам аз, вълненията са малко по-силни. В смисъл, че тогава емоционалният момент е по-силен пред тях и те така не могат да намерят сили да... Поне така си го обяснявам, че не могат да намерят думи да... Има, като мине време, хората са благодарни на това, което сме направили, но аз съм казал, че това не е само лично мое, това е изобщо подарък и към цялото село Драгоево и към хората. Защото това са едни хора, които са оцелели в годините от турско време, били са подложени на много силно изпитание за оцеляването. Селото е разселвано на няколко пъти, горено е на няколко пъти. И това са жест, който към хората и към паметен там, които останаха, те се заслужават този подарък, който аз правя към тях и към оцеляването на родовата им памет, защото днеска паметта се губи много по-бързо, отколкото с цялото обезлюдяване на България. Да. Сега ние излъчихме предните филми, надявам се, че ще излъчим и този филм. Телевизия Шумен е готова да го покаже. Да. Мисля, че ще бъде много интересно, не само за хората от той филм Драгоево, но и въобще за всички. Филма като цяло, аз съм и отправил и молби към другите хора да направят по един филм за населеното си място. Това е най-малкото, което може да се прави. Филми се правят, не е толкова трудно. Въпросът е да намерят силата, за да го направят, защото в ежедневието, в което живеем и рутината, човек трябва да намери сила и да отдели време за това нещо. Благодаря ви. Желая успех на филма.
Уважаеми зрители, с това днешното предаване на 2 октомври седмицата на екран приключва. Както ви казах в началото, малко по-кратък вариант заради предстоящата официална церемония по откриването на обновеният летен театър на Шумен. Тя ще започне съвсем след малко, затова останете с ефира на телевизия Шумен. Предстои пряко излъчване на официалната церемония по откриването на летния театър на Шумен с концерт-спектакъла "Това е България" на ансамбъл Българе. Така че не сменяйте канала, предстои нещо интересно, останете с телевизия Шумен, а нашето предаване, разбира се, очаквайте и следващият понеделник, точно в 18 от мен, Красимир Кънчев. Спокойна и приятна вечер!